Светът е голям и спасение дебне от всякъде. Този рефрен е много удачен за тази кооперация, която е в Бояна. Защото спасение ще има за тия хора. Ние ще оправим дограмата, която е в нова кооперация. Супер скъп апартамент. Но дограмата е претупана безумно. Един белгийски бранд, който се прави в Турция, не е лош профил. Вижте за какво става въпрос. Ето я. Вратата сега подхождаме към нея. Ще ви покажа на първия етаж, вече ги направихме вратите. Вижте, ето ги насрещниците. Колегата оператора да дойде малко по-насам, моля. Да покаже ето насрещниците. Те си фигурират. Вижте за какъв глобален проблем става въпрос. Вижте. Вижте, тук е духал брутално. Ето, дръжката е затворена. Ще взема телефона аз сега от колегата. Ще помогна да ме затвори. Вижте, това е имитация на алуминий ПВЦ, което е супер скъп профил. Само че претупан безумно. Вижте. Дръжката е затворена. Вижте за какво става въпрос. Апартамент за половин милион евро. Затвори, колега. Ето, тук си фигурират насрещници и всичко. Вижте за какво става въпрос. Вижте каква е фугата отзад. Гледайте. Това нещо... Отваряй, колега. Да. Продължаваме да снимаш така в кадър да изглеждам добре, защото ми избива на поезия. Няма как. Така, това нещо наглед необратимо. Дамата, която е собственик, викала 5-6 фирми. Всички са казали, процесът е необратим, смяна на дограмата и така нататък. В тази кооперация ние сме направили 5 апартамента, точно по същата схема. И въпреки, че днес е петък 13, хората не трябва да са фаталисти. Трябва да знаят, че винаги има изход. Сега ще спрем на пауза клипа и ще ви покажа врата, която беше по-зле от тази, която вече е готова. Също тя не е една, са няколко. Слизаме надолу, натискаме пауза. Така. Ето тези врати, тук вече всичко е готово. Дръжки с ключ. High Security обков от висок клас. Вижте, 15 security заключвания. Освен, че заключа High Security, освен, че всичко е сменено. Панти, дръжки, вратите са залепени. Тук са сложени, ето колегата да покаже, тук има едни метални шини, които изправят кривината на крилото и вратата затваря, вижте, като хладилник. Това нещо се прави на място от нас. Тук бутафорната схема, някакъв реглаж, някаква концепция за преразпъване, за регулиране няма. Тук нещата се правят фундаментално, казва го не един и два пъти и всичко придобива смисъл. Ето вижте, дограмата е супер скъп профил. Супер скъп профил. Само че направи се единица армировка, тройстъко пакет, претупан монтаж, никаква нивелация и ето го естествен ход на нещата. Тази врата съм я правил 3 часа вчера. Тази също. Ето по същия начин. Дръжки с ключ, защита срещу разпробиване. Понеже ниски етаж е гориста схема, тук Бояна. Богато също плачат, няма как, по някой път и тя ги прецакат. Ето вижте, 15 точно security заключване, отваряне отгоре и дограмата се затваря като хладилник. На петък 13 става чудеса. Когато имате проблем с дограмата, наглед необратим, ние се появяваме и решаваме проблема. В голяма част от случаите има happy end, така че обаждайте се и ето, двукрилата врата. Тук казуса беше брутален. Казуса е готова. Вижте. Тук казуса беше брутален. Тук се виждаше буквално витоше отвън. Вижте. 18 точно security заключване. И на активното, и на пасивното крило. И затваря като Мерцедес. 180 кг панти. Вижте, за какво затваряне става въпрос. Заключване и в пасивната мартина, отваряне и отгоре, и от тук. Освен, че няма да има злом, няма и да духа, защото духането беше приоритет, тук злом не е имало. Обаче хората буквално усетили, правейки ремонта, че дограмата духа брутално, че има фуги, че е крива и бяха изпаднали в глобален стрес. И ето. Този апартамент правим 2 дни. От сутрин до вечер. Тук сме правили 5 апартамента, както ви казах. Сигурно ще ги правим и другите, като се нанесат хората. Така че успешен петък 13, не бъдете фаталисти, бъдете здрави. Всичко добро. Изключвам? Да.